Здравейте хора на YouTube, аз съм Стини и това видео реших да го направя, понеже фактът, че имам 4 видеоклипа и 31 абоната, това ме шокира. Благодаря на всички, които ме следят и гледат моите видеота и ги харесват. Наистина това е много голямо постижение за мен, толкова бързо се развиха нещата. И с това видео ще опитам някак да ви благодаря и направих нещо за тези, които използват Steam. Не го направих, се сетих за една идея, която мисля, че ще ви помогне. Говоря за тези, които използват Steam. И, например, във вашата библиотека имате Left 4 Dead 2. И виждате, че имате 0 ачивменти на български постижения от 70. Може да го промените това, не е хак, повтарям, не е хак. Много хора го използват и надявам се да ви помогна. Ако е така, харесайте видеото. Сега ще ви покажа как се използва. Долу в описанието ще направя специален линк за това нещо, наречено Steam Achievement на български постижения. Може да знаете, може да не знаете, затова казвам. Отваряте третото, ако са ви подредени както на мен, сам пикер. Отваря ви едно малко прозорче. Може да си го огледате, ако искате. И всички инсталирани игри от Steam ви на компютъра, където са, може да си добавите постиженията. Ето Left 4 Dead 2. Понеже аз ги имам всичките постижения, ще ги махна и ще ги добавя пак, да ви покажа как става. Отваря ви се едно по-малко прозорче за играта. И тук са всички постижения за определената игра. Става за всички игри. Сега, отгоре имате две катинарчета. Едното е заключено и другото е отключено. Нека ги заключим и цъкаме Store. Окей. И виждаме в Steam, нямаме нито един achievement. Сега нека ги върнем. Unlock. Слага на всичките постижения едно тикче, вместо да ги цъкате така. И Store. Окей. И са добавени отстрани, показват. В някои игри, като мисля, че в Team Fortress може да получиш айтеми, бонус заради тези всички постижения. В някои игри може да получиш, определен бонус за играта. В CSGO мисля, че получаваше 5 златни медала под твоето име. И това прави огромно впечатление пред другите играчи. Много хора го използват. И надявам се с това видео да съм ви помогнал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се за мен. И до скоро!